На 8 ноември Българската православна църква почита паметта на свети Архангел Михаил. Денят е известен още като Архангелов ден. Светецът се почита като военачалник на цялото небесно воинство от ангели и архангели и символизира тържеството на доброто, светлината и справедливостта. Днес се отбелязва и храмовия празник на църквата Свети Архангел Михаил в село Чавдар. От сутринта храмът се изпълнил с множество миряни, дошли да запалят свещ за здраве. Отец Нетко Бръмбаров отслужи празнична литургия в почит на светеца и нарече за здраве и благоденствие на всички. От дълголетна традиция на този ден се приготвя и раздава курбан за здраве на всички жители на селото. На днешния празник майстор на обредната госба бе Петранка Баева от село Чавдар. Днес имен ден празнуват Ангел, Ангелина, Михаил, Михаела, Райчо, Райна и Рангел. Екипът на медията ни честити на всички празнуващи.